Здравейте, аз съм консултант в кариерния център на Софтуни, казвам се Сабина, а до мен е Калуян, наш бивш реализиран студент. Здравейте, аз съм Калуян Маринов, завършил съм C-Sharp пътеката в Софтуни и работя в XS Software от повече от година. Защо избра именно Софтуни? Софтуни ми направи най-добро впечатление спрямо всички останали алтернативи. Винаги съм искал да се занимавам с програмиране, с правене на игри. И реших, че Софтуни може би ще ми даде този старт, от който имам нужда в моят професионален план. Какво се промени за теб след като завърши Софтуни? Една от най-големите промени в живота ми след завършването на Софтуни е, че чрез помощта на кариерния център на Софтуни успях да си намеря желаната работа. Това, което съм мечтал цял живот, то е да не правя игри. Би ли дал съвети за бъдещите курсисти, тези, които сега учат, завършват? Съвет, който бих дал на бъдещите студенти и курсисти на Софтуни е никога не се отказват от това, което им харесва и да не учат, защото някой им е казал, а да го правят по собствено желание и да се развиват, да не се отказват. Това е основното нещо. Смотивиране. Благодаря ти.